тази девойка там? Кой е та жена? Вашата жена девойка? Браво, бе, след толкова години прави девойка. Моля се. Тези калката колко приличат на машуми. Това в един? Искрено ти се вижда, скъпа. Ами ако той ще го намразя, защото жестоко ме е лъгал. Може би не е нещо сериозно. Напротив, цял живот е твърдял, че кабарето е неприлично място. Казва, че този е много даже приближен. Според мен това е моята жена. Не спали като томи! Ние се бойня! Да, Действайте смело и решително! аз съм професионален войник, но срещу подобни партизански методи съм безсилен. Да, струва ми се, моят мъж. Какво толкова се зарадвахте? Крайна сметка командите му. Мирно! Легни! Ще поизлъчат и някои други освен мен. Господин полковник, това не е и вашата жена. Не вярвам. Аз имам доверие, тя ми е вярна. Много пазената вярност ме е смущеника. Струва ми се, че онзи симпатичен господин е господин посланник. Да е възможно. О, не е възможно. Това е твърде намислена постъпка от негова страна. Какво говорите? Мъжът ми винаги действа обмислено. Няма глупост, за която не би могъл да се досети. Колко щеше да е хубаво, ако тук случайно имаше хора от посолството в Монтеведро. Няма. Ако бяха тук, аз бих им казал, че гостите се умориха вече да чакат. Време е приемът да започне. А колко щеше да е хубаво, ако тук случайно имаше хора от посолството в Монтеведро. Ако бяха тук, аз бих им казал, че още една минута.